Казвам се Кръстю Димов и свиря на кавал. Израснах в музикално семейство, като дядо ми е бил гайдар, баща ми е кавалджия и майстор на кавали. Майка ми е танцьорка и пееше сравнително добре. Детството ми премина в град Габрово и там в началното училище баща ми започна да ме кара да свиря на кавал, но аз като дете обичах да играя и нямах желание просто да свира, обичах да ритам топка. Но в един момент, около пети клас, едно предаване по телевизията, видях учениците от град Котел, музикалното училище, които изнесаха един концерт по телевизията, който мене ме провокира и оттам се запалих да свиря на кавал. Преди това баща ми ме притискаше да свира, но не ставаше. Но в един момент след тази телевизия аз просто се запалих и това, което бях загубил през този период, го наваксах за доста бързо. Може би така ми е било заложено от баща ми. И подготвих се и кандидатствах в Котел, където ме приеха. Завърших Котел, след което кандидатствах в консерваторията в Пловдив. Също завърших консерваторията. После продължи живота ми така малко сватби,
След сватбите в Шопския ансамбъл в София дойдох, след което много турнета в чужбина с танцови състави, с хорове, с мистерията на българските гласове, с сестри Бисови, където обиколихме почти целия свят, бих казал, заедно с тях, за което съм много благодарен и продължаваме да обикаляме. И в момента по-настоящен свиря в радиооркестъра като първи кавал. Моите учители на кавал са първо баща ми, Стоян Дросев, който беше много добър кавалджия и много добър преподавател. Той направи школата в Габро и извади много добри ученици, като Костадин Генчев и много други, които завършиха консерватория и така нататък. След което в Котел преподавател ми беше Никола Ганчев и много време се учих от записите на Стоян Величков. Като идоли са ми били тези трима преподаватели. През 1986 година, когато пристигнах в София, с Сергей Стойнов, се познаваме тамбуриста, се познаваме още от казармата, бяхме заедно, живяхме заедно, после в консерваторията заедно и в София също се събрахме и решихме да създадем една група, която просто да бъде подобна на тракийската тройка. Като за целта се чудихме кой музикант да привлечем гадулка и се обадихме на Георги Петров, той беше в Пловдив и му
Казахме за нашите планове и той се съгласи. И оттам идеята просто дойде създаване на група Траки. Създадохме доста така интересни за произведения и ги записахме в Националното радио. Мисля, че са много успешни, така по-модернистични и опити правихме и с този диско вариант също направихме някои опити, които също се получиха добре. Много турнета с група Траки в чужбина, концерти в България. Просто една прекрасна група. Създадохме група Траки. Заедно с сестри Бисрови създадохме една, бих казал, група, която доста време работихме заедно и пожена много успехи. Създадохме диск в Холандия с сестри Бисрови и група Траки.
Ходихме в Холандия, Англия, Канада, просто на много места. И беше много успешно, защото